Сега ще ви покажа как да си изчистите пералната Bosch. Ако има муха и има някакви миризми, какво е нужно да направите? Може да използвате белина, препарат, който е на основата на белината. Напръсквате хубаво. Ако имате четка, да разнесете насякъде, ще бъде още по-добре. След това избирате програма 90 градуса. Ето е програмата 90 градуса. 90 градуса, 2 часа 35 минути. Аз не искам да ми върти 2 часа 35 минути, затова избирам бутона Speed Perfect. Стана час 39 минути. Вътре няма абсолютно никакви дрехи. Маншона е напръскан с препарат. Разтъркали сме вътрешната страна с четка за зъби. В моя случай затваряме и пускаме. След час и 39 минути ще ви снимам резултат. С този метод запазвате еластичността на маншона, не позволявате да се натрупват муха, миризми, отлагания, от течен прах, най-често от омекотите. Това почистване върши чудесна работа. Съветвам ви да го правите минимум 2 пъти в годината. Така си гарантирате, че прахът ще се разтваря по-добре и дрехите ще ми миришат по-хубаво. Това е. Благодаря ви.